Doch wir wären nicht Audi, wenn wir nicht noch eine weitere kleine, aber feine Überraschung für Sie parat hätten. Bühne frei für unseren Audi A1 e-tron. Женева, Ауди представи и поредния концептуален автомобил, носещ името e-tron. Плагин хибрида A1 e-tron е определен от своите създатели като Mega City Vehicle, MCV. Задвижва се от напречно разположен пред електромотор с мощност 61 конски сили. При нужда от него могат да се получат за кратко и 102 конски сили. Трансмисията е автоматична с три режима на работа – драйв, реверс и неутрал. Капацитета на литиево-ионните акумулатори осигурява автономен преход от 50 км. При необходимост от по-голям преход, монтираният отзад роторен двигател с работен обем 254 кубика дозарежда акумулаторите. Бензинът за него се съхранява в 12 литров резервуар. Audi A1 e-tron се ускорява от 0 до 100 за 10,2 секунди и има максимална скорост на движение 130 км в час.